Здравейте! В края на лятото се оказа, че имаме богата реколта от сини сливи, едри, сочни и по-сладки от мед. Естествено, много се зарадвах, защото знаех точно какво ще си направя от тях. Много ги обичаме и пресни, но толкова много сливи нямаше как да изядем. Затова подарихме част от тях на съседите и за останалите първото ми желание беше печен конфитюр от сини сливи и орехи. Измих част от прясно набраните сини сливи и ги накиснах за няколко минути в студена вода. Така те се самопочистват от евентуално полазили ги червейчета, а и даваме шанс на разни малки бегълци да се спасят. Нарязваме сливите напряко на половинки и ги почистваме от костилките. Хубавото е, че повечето се отделяха от костилката лесно, само с едно завъртане. Но с някои не съвсем озрели се наложи да подходя по друг начин. Интересното е, че на някои сливи горната част от костилката, само връхчето, се отчупва и остава вътре, което е доста коварно, защото после ще е неприятна изненада. Затова внимавах да почистя и остатъка от костилката, ако видях, че се е отчупил. Претегляме почистените сини сливи, за да преценим колко захар да сложим. На 2 кг и 700 г почистени сливи добавих 1 350 г захар. С други думи, на две части сливи добавяме една част кристална захар. Ако имате възможност, оставете така поръсаните с захар сливи през нощта в хладилника и направете конфитюра на другия ден. Така сливите ще запазят по-добре формата си и няма да се смият при печенето. Аз обаче нямах време да чакам и затова веднага добавих останалите съставки. Приготвяме си 5 карамфилчета, по около 1 карамфилче на всеки половин килограм сини сливи. Поръсваме с малко канела. Изтискваме сока на един лимон. Киселината от лимона ще активира пектина в сливите и ще подпомогне процеса на сгъстяване на конфитюра. Скълцваме карамфилчетата и ги прибавяме в съда. И като стана дума за съда, в който ще печем нашия конфитюр, да ви обърна внимание. Изберете достатъчно голям и разлад съд или тава с висок борд, защото сладкото ви ще кипи, макар и не много силно. А не искате да изкипи във фурната и да започне да загаря там. Слагаме и орехите, по около 100 грама орехови ядки на килограм сливи. Ако обаче искате, можете да добавите и повече. Орехите остават хрупкави и се съчетават прекрасно с вкуса на сините сливи и подправките. Разбъркваме всичко и слагаме да се пече в предварително загрята до 200 градуса фурна, като я намаляваме на 150-170 градуса. Вода не доливаме, сливите ще пуснат сок, особено ако са престояли през нощта поръсени с захар. Проверяваме нашия конфитюр през около 30-40 минути, но не разбъркваме. Ето, вижте колко много сок са пуснали сливите по време на печенето. Притискаме ги леко, за да потънат в сиропа, но не разбъркваме. Оставяме ги да се пекат на невисока температура, докато получим желаната гъстота. Ще ползваме теста с капка върху чиниика, който всички знаем, нека да видим дали го правим правилно. Независимо, че на третия час от печенето конфитюрът изглежда все още много рядък, ще пробваме да капнем капка върху чиста суха чиния. Вижте как свободно се стича сока от бъркалката, но не бива да забравяме, че той е все още много горещ. Колкото повече се охлажда, толкова по-гъст става. За нас са по-показателни последните 2-3 капки. Гледайте тях. Виждате ли как бавно се откъсват и по-бавно капват върху чиниката? По-тежко някак. Освен това запазват почти правилна сферична форма и не се разливат. Не накланяме чиниката веднага, за да проверим дали ще се стече сок. Изчакваме няколко секунди да се охлади още малко и едва тогава накланяме. Вижте сега как се държат тези капчици. Не се стичат. Запазват формата си. Вижте колко рядък изглежда конфитюра, но на практика е вече готов. Ако го оставим да се сгъстява до степен да изглежда достатъчно гъст, когато е все още горещ, това означава, че ще се спече като асфалт, когато изстине. А ние не искаме това. Значи е време да налеем горещия конфитюр в чистите сухи буркани. Само ще ги пъхнем за няколко минутки в горещата фурна на 100 градуса заедно с капачките. След 5 минутки насипваме горещия конфитюр в горещите буркани. Затваряме с капачката, като хубаво я затягаме и обръщаме буркана наобратно.
Бурганите с конфитюр престояват върху капачките си, докато се охладят напълно, за да се вакуумират и конфитюрът ни да се съхрани за цяла година, че и повече, ако случайно ви остане. Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на печения конфитюр от сини сливи ще намерите и в описанието под видеото. Вижте този цвят, вижте тази консистенция. Хем конфитюрът не е напълно изтинал по време на снимките. Накрая на видеото ще ви покажа как изглежда след няколко дни. Непременно опитайте. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го. За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща!